За доходите ще си поговорим в следващите минути, уважаеми зрители. В студиото съм поканил Николай Александров, народен представител от политическа партия Атака, не на последно място и финансист. Добро утро, господин Александров. Добро утро. Последните, всъщност, откакто се познаваме, с вас се за доходи говорим в интерес на истината. Така е. Защо не продължаваме? Няма да спреме скоро. В материалите се посочва следното, че цените на храните лека по лека, ето, цените на хранителните стоки започват да се изравняват с тези в Западна Европа, докато страната очаква присъединяването си към еврозоната. Добре, цената на храната се доближава с цената на храната в Западна Европа. Логичният въпрос е, заплатите не се доближават. Тук малко сме като криворазбраната цивилизация, нашия бизнес казваме, то ние имаме несигурност, ама ние после вдигаме, ама ние има всеки оправдания се дадат. По тази тема аз много съм си говорил и с Васко Велев на IKB съм го коментирал, и с Крип съм го коментирал. Ето, именно Васко Велев ще цитираме след минути. Всеки път казваш. Е, нали, едно и също. Увеличайте заплатите, ама то няма доходи. Увеличайте заплатите. И всеки път е едно дърпане. Това е неразбиране от една страна. Неразбиране на българския бизнес, че тези заплати представляват покупателна способност, а именно тази покупателна способност се върне пак в българските фирми под формата на ползване на различни стоки или услуги, които те продават и произвеждат и доставят и така нататък. Така че това нещо не се разбира. Той дава отражение обаче по всички останали системи. То е свързано и с системата на здравното осигуряване, свързано и с, нали, все пак здравните услуги. Те са процент от разходите за заплати. Свързано е с пенсиите, които получават хората, които вече са излезнали. Свързано е с майчинските и така нататък. Целият този процес е изключително свързан. И винаги, когато говорим за доходи, за заплати, защото най-честият доход е заплатата в нашето общество, ние трябва да имаме предвид, че тяхното увеличение ще доведе до увеличаване на благосостоянието на публичните финанси в държавата. Най-малкото, което е, държавата ще има много повече пари за харчене, много повече пари, които да преразпределя. Това не се съзнава. Така. Сега бизнес има малко по-различна визия за този. Той винаги има по-различна визия за проблем. В крайна сметка живеем в икономика, в която не всичко се контролира от държавата. Тезата, че това бизнеса трябва да контролира икономиката, е наложена през последните 25 години. Дага. И успешно ли беше наложено, успешно ли се свършиха заложените точки, опорни точки от страна на бизнеса, така че да се подобри благосъстоянието на държавата? Ами, не. И всъщност, нека те обичат да кажат икономически растеж. Благосъстоянието, нека може да му звучи доста така соц, нали, този термин. Постигнали се желание икономически растеж, след като отдавахме всички възможности, именно бизнеса да контролира всичко в икономиката? Не. Тук трябва да отворя скоба, че нашия бизнес модел е доста сбъркан. Сравнение с бизнес модела по света, но и този в световен мащаб се оказа, че не особено добре работиш модел. Да. Ами оказа се, че държавите, които редуцираха контрола, защото основната функция на държавата е тя да може да осъществява контрола и превенцията, но когато те се откажат, т.е. намалят се регулациите, бизнеса започва да се увълчва. Т.е. той придобива една функция като раковите клетки. Растеж заради самия растеж. И това естествено довежда до много по-чести кризи, много по-дълбоки кризи. Това довежда до злоупотреба, защото накрая големия губеш се оказа народа. Или работниците в най-чести случаи. Вижте сега какво се случва, колеги. Да пуснем снимка едно заглавието, което беше разпространено от родната медия BTV, а именно какво възпирало развитието на родната икономика. Ами това е недостигът на работници. Ама то пак няма работна ръка. Това е свързано с заплатите, защото ти ако даваш заплати, които ще накарат работниците да останат, т.е. да не заминават навън. Това е истина или мита? Как може държава с високи нива на безработица, бизнеса да казва, няма работна ръка? Значи ние в момента се водим, че по статистика сме на второ място по безработица. И то второ място имам предвид, че няма безработица. Това е официална статистика, която се води. Сега, тук проблема е следния. Бизнеса тази отказва статистика, тази статистика, която коментираш, обхваща ли обаче сектора с работещите бедни?
който процент съм сигурен, че е доста по-висок в България. Не, но те след като се водят заети, то означава, че са сработни. 200 лева месечно, да. Обаче не си работиш. Безработен. Да, именно. Тук основният проблем е първото с увеличението на доходите. Защото ти ако увеличаваш доходите на работниците или се задеш такива условия, те да си увеличат доходите, т.е. да ги стимулираш, те да се развиват, те ще развиват и производствения процес с цел те да получат по-високи доходи, но и ти ще получиш по-високи доходи. Български бизнес не го прави това нещо. Но или поне са малци на тия, които го правят. Другото нещо, което не се съзнава, е, че имам цели региони на страната, особено изключвам София, защото София става нещо като град-държава в едно време от средновековието. Останалата част на държавата има места, където има картели. Поне аз знам за такива картелни, много път съм питал. Се създава като местен бизнес картел, който казва, заплатите тук ще бъдат между 700 до 900 лева. Точка по въпроса. Идва ново предприятие, то що няма да вдигаш тук заплатите? Тук сме се разбрали заплатата между 700 и 900. Ти нямаш алтернатив на това нещо. Значи това нещо първото трябва да се разбие. Тук е до една степен ролята на държавата да притиска за това разбиване. Увеличението на заплатата до известна степен, не е основния фактор, но до известна степен може да върне и хора отвън. Или да внесе български общности, т.е. с български корени, които живеят в други държави. Примерно Украина. Сега отговори се, че трябва да се внасят работници. Вярваш ли в тази теза, че наистина на България е необходимо да внасяме работна ръка от Молдова, от Украина? По-скоро смятам, че не е сега момент. Защото тази теза се застъпва основно от ТКБ. Снимка 2, колеги. Васил Велев какво казва? Около 500 000 души е недостигът на човешки капитал у нас. Това посочи председателят на ЕКИП Васил Велев на форум за конкурентоспособност и просперитет на българската икономика. По думите му, 9 от 10 предприемачи срещат проблем вследствие на демографската криза. Липсват хора, които да работят. Според Велев, у нас 50% повече са тези, които потребяват бюджета за сметка на тези, които внасят пари в него. Тоест, много смучим, а малко внасяме. Аз мисля, че такива изказвания се правят с цел едно. Една единствена цел, за да не се увеличават доходите, но дайте да внесеме хора отвън тук при нас, които да продължават и да поддържат същото равновесие, което сме намерили в момента. Тоест, ако това се внесат работници, няма да има ръст на заплатите. И бизнесът отказва да има ръст на заплатите, или поне това, което излиза от думите на Васко Велев, е, че има някакво противопоставяне на увеличението. Защото по-добре да занесеме работници отвън, като кажем, нали, че не ни достигат, отколкото да увеличиме доходите на тези, които са тук, да намерим начин да ги мотивираме. Или преквалифицираме и те да работят съответно за други дейности, да бъдат използвани, но да получават повече. Това е единият проблем. Но така бизнесът ще има губещо перо. Няма губещо перо. Бизнесът просто ще трябва да се намести. Въпросът е каква е печалбата. Защото като фанеш държавния бюджет, има две пера, преки и непреки данъци, които пълнат хазната. В преките данъци има два реда. Един е приходи от корпоративен данък. Това означава всички печалби, които са, т.е. 10% данък, платен върху чистата печалба на фирмата. Той е 3 милиарда е приход. Това означава 30 милиарда приходи за фирмите. И другото перо е 10% върху данък на доходите на физическите лица. Това е данъка по трудови правоотношения, който ти се спира и се внася. Той е 4 милиарда. 1 милиард е разликата. Това означава, че работниците, всички трудещи се, получават 40 милиарда заплати, приблизително, и внасят следователно за тях пари. Да. А фирмите имат чиста печалба 30 милиарда. Следователно, фирмите да са така добри, чиста печалба да е 20 милиарда, след като те не реинвестират в работници, не реинвестират в създаване на нови дружества, държавата трябва да се намеси и трябва. Как? Кой да се намеси? Да се регулира пазара на труда. Министърът на финансите, агенции, комисии, кой? Инспекция по труда. Все пак условията, при които работят тези хора, трябва да бъдат проверявани редовно. Трябва да съответстват на буквата на закона. Нали те отговарят? Защото доста често там се правят нарушения.
Добре, аз пак се връщам. Аз наистина не мога да го разбера, защо трябва да си внасяме снимка. Три колеги. Господин Велев и всъщност Асоциацията на индустриалния капитал в България, им чувствам, че са предприели някаква атака през последните няколко дена. Обикаля се от студио в студио, от медия в медия, където се изповядва тезата, че трябва да си внесем работна ръка. Да го видим и това заглавие, само за да коментираме. Трябва ли наистина България да си внесе работна ръка? Снимка три колеги. Аз трябва да припомня нещо друго, че в миналата година господин Велев така, прощавайте и четири поснете. Да. Заедно с господин Симеонов те насърчаваха един закон, който допусна 20% от писмения състав на едно дружество да бъде от хора, които са от трети страни. Това ще означава извън Европейския съюз. Което поправя до сега, до сега беше 10%. От миналата година е 20%. И продължава натиска да се увеличава. Аз затова пак казвам. Тази процедура е ясна. Нали? Какво цели? Цели да остане пазара на труда на това положение, което е в момента. Как става това нещо? Като внесеш отвънка хора, които да са на по-ниски възнаграждения или на възнаграждения почти равни на тези, които са в момента. Защо го правиш това нещо? Защото ако пазара на труда остане като този в момента, това означава, че ти трябва да увеличаваш заплатите, за да можеш да си запазиш работниците, ако искаш да имаш бизнес. Чиста икономическа логика, каквато е примерно и на Запад. Ние всъщност, ако ще внасяме хора отвънка, за да работят в България, в каква точно дейност ще се занимават те? Масово в момента на основно се внасят в квалифицирана дейност. Ресторантьорство, да. Хотелиерство. И сезонна работа. Сезонна работа. Да. Тоест, те, това ще, за да дойдат хора в България да работят, това ще са държави, които са по-бедни от България. Да. Как? Това е целта, но аз пак казвам. Аз смятам, че има неразгърнат ресурс при нас. Мога за тази работа мога да ти дам примери. Примерите мога да се намерят даже и след ромската общност в държавата. Бизнесът може да е така добър да инвестира в ниско квалифицирания труд в тази част. Примерно да инвестира там, да обучи тези хора. За да работят по бързо, по Черноморие, например. Не само. И по полето има нужда все пак и в земеделието от такъв род хора. Има и в туризма, да. Председателят на Българската търговско-промишлена палата Цветан Симеонов съвсем наскоро, буквално, така да се каже, нападна Министерството на икономиката заради проблеми, които са се натрупвали през годините. Казват следното. Бавна, тромава система и скъпи процедури са сред основните пречки пред бизнеса. Според Симеонов, по думите му е срамно за страна в Европейския съюз да се заема 147 място по свързаност с електричество, например. По индекс на икономическа свобода България отново се наблюдава влошаване. Икономическата свобода се влошава, заплатите трябва да растат. Идва също като заглавие от Българска търговско-промишлена палата. На въпроса е, що не растат, защото Българска търговско-промишлена палата може да си го комуникира това нещо с АИКБ, СКРИП, с останалите съсловни организации. И да си го говорят, защото то не е работа само в тристранния съвет за сътрудничество да се коментира това нещо. Това трябва да се коментира навсякъде. Ние трябва да осъзнаем, че трябва да излезем от това закостеняло мислене, да се държиме с работника като крепостен селен. Той не е крепостен селен. Работника е един актив, който може да бъде развиван и трябва да бъде развиван. Ако искаш по-добри резултати, ако искаш по-добър продукт да изкараш, няма как да го направиш. Нали, ако... Но това отново зависи изцяло от бизнеса. Зависи от шефовете на предприятията. Зависи от бизнеса, но пак казвам и държавата също трябва да има своята активна роля. Аз винаги съм бил привърженик на това, че държавата не може да бъде пасивен участник в събитията. Че тя трябва да има по-активна роля и в случая даже съм го коментирал и с колеги, че една от организациите, на които не се обръща внимание, една от структурите на държавата, които не се обръща внимание, тя има много съществено значение. Това е инспекция по труда. Тази структура трябва да се обърне много по-голямо внимание, не да бъде оставена така, може би, по-скоро ползват синдикатите. Тогава бизнесът ще да каже, държавата извършва натиск. Не, държавата извършва превенция по изпълнение на законодателството.
Ако отговаряш на буквата на закона, окей, ама ако не отговаряш на буквата на закона, какво правим? Какъв бизнесмен си? То това не е бизнес. Добре. Колеги, да пуснем едно заглавие. Аз не знам дали си запознат с тази тема. Тя е любопитно. Аз ще потърся твой коментар. От години в България се говори и се пуска тезата, че ние трябва да произвеждаме автомобили. Защо не? Запознат ли си с идеята Volkswagen, които ще строят завод, колебали са между Сърбия и България? И Румъния. И Румъния ли влиза? И Румъния влиза. И Румъния. Добре, ето сега срещаме това заглавие, което е разпространено от редица български медии. България с лек превес пред Сърбия за завод на големия германски автомобилен концерн. Решението ще се вземе в края на май. Ето такива предприятия. Няма ли те да раздвижат българската икономика? Много определено. 1500 евро средна работна заплата в бизнеса при 5000 работни места и допълнителни работни места 1:6. Тоест, за едно работно място в един такъв завод се образуват около 6 допълнителни места при свързани дейности. Или... Инвестицията за 1,5 млрд. Евро. Ти остави само инвестицията. Инвестицията тя ще бъде да се изградат завода и така нататък. 5000 работника, работещи в това предприятие, означава още около 30 000 работника, които ще дойдат под тях в различни дейности, които са свързани. Това означава 35 000 работника. Едните, тези 5 са с средна заплата около 1500 евро или 3000. Толкова е средната заплата така в цяла Европа, ако трябва да вземем. Това включва включително източна и западна Европа при различни нива. Да кажем, че България няма да е толкова, ама да е 1000 евро. Средна работна заплата или 800 лева, 1500-600 лева до 2000 лева. Средна работна заплата за 5000 човека. Тези, които са 30 000, са различни свързани дейности под тях, те са на заплати приблизително до тези. Пак в този диапазон, 1000-1500 примерно. Те са с около 500 лева разлика. Но това ти дава много по-различен баланс и много по-различна динамика на самата икономика. Защото един такъв завод произвеждащ, вече икономиката ти работи по съвсем различен начин. Отделно на ръка на тебе се гледа като държава, в която може да се произвеждат автомобили, което е един автомобил има над 10 000 отделни части. Mm-hmm. Почваш да произвеждаш най-различни такива части, дето се казва от най-малкия бушон до съответния кабел. Следи ли се тази тема от държавата? Всъщност и държавата тук има доста активна роля. Ако може ли при малко една, информация? При една такава инвестиция, да кажем, аз ще бъда по-пестелив, защото тези още не са завършили преговорния процес, но при една такава инвестиция, ако държавата няма активна роля в преговорния процес, ще загубиш инвестицията. Такава инвестиция не идва при тебе само защото ти се намираш в Европейския съюз или защото се намираш някъде на картата си, а тя идва при тебе, защото ти имаш съответно някакви предложения, имаш някакви... така да го наречеме... Абе, има какво да предложиш, има какво да дадеш. Не, да, не само инфраструктура или бързо, или бъдеща инфраструктура, която ще изградиш, по какъв начин спазваш плановете си за тази структура и така нататък. Редица са факторите, много са. Смея да твърда, че даже има един замминистър, който е ангажиран с това нещо, който последния път, като го видях, ходеше буквално му хаба с глава. Ще се удря в стените, само с това се занимава. Искам само да подчертая, Унгария и Полша са отпаднали още при предишните проучвания от страна на големия немски концерн. Не заради друго, защото там работната ръка е доста по-скъпа. Продължава ли се още ефтината работна ръка в България да бъде привлекателна за именно за тези концерни? Така инвестиция не. Така инвестиция, ние най-малкото пример, трябва да имаш 100 автомобилни инженера. За всичко това, за което говорихме, как това заглавие да приемем, че е възможно да се осъществи, да приемем факта и да приемем като теза, че наистина ще се построи такъв завод на нашата територия. Как това заглавие се сблъсква с думите на господин Велев от преди секунди, че на България ни трябва и работна ръка за сегашния бизнес, трябва да се внасят кадри. Аз пак казвам, там идеята е замразяване на взаимоотношенията работодател-работник. Внасянето на голямо количество хора ще доведе. Спомнете ли си това много тих, които ни гледат зрителите, много често сигурно се сблъсквали, особено в по-малките райони на страната, с изявление от рода на за твоето място чакат още 20 човека. Да. Ако ние внесеме в момента хора отвън, намерим ги или произведеме, примерно, някаква преса се появи, удря кал и от след калта излиза човек, и ние ще изпаднем пак в същото.
пак бизнесът ще се отпусне, ще почне за твоето място, чакат 20 човека. В момента ситуацията, аз смятам, че не е чак така. Да, те има, пак казвам, има картел на, според мен, на пазара на труда. Е такъв, е такива инвестиции, но такива те сами инвестиции могат те ще да разбият картели. Създават конкуренция. Има едно предприятие в Пловдив, в което ние на бюджетна комисия го бяхме изслушвали техни представители. Беше много интересно. И питам, добре, как успявате? В смисъл, вие не се оплаквате от липса на работна ръка. И те казват, много просто. На всеки 6 месеца правиме анализ на пазара на труда в Пловдив. И виждаме каква е цената на труда. Като я видиме, даваме 200 лева отгоре над това, което ни излезне. Няма никакви проблеми. Пълно е. Имаме наплив от хора, които желаят да работят. Севлиево се развива също динамично, ако погледна картата на България, от гледна точка на инвестиции. Така е, но там е в друга сфера, защото суровината, която носи река Росица, тя ти я стоваря директно на брега и ти може да вкараш в завоя да произвеждаш. Това доведе да бъдем един от най-големите производители на туалетни чинии в света. Да, им печелиш бизнес. Абсолютно. Добре, последно. Такива инвестиции трябват на България. Трябва, да, задължително. Такъв тип инвестиции, за да се повиши стандарта задължително, на живота. Задължително. Даже, а не някой да ни обяснява, че трябва да внасяме работна ръка, за да бъдем обслужващ персонал по курортите в България. Точно. Ако искаме по-голям ръст, искаме по-голямо развитие, искаме темпове, с които да настигаме всички държави, които пленуваме за тях там на Запад, на нас ни трябват високотехнологични инвестиции. Тези високотехнологични, в момента автомобилите са първата част. Дай Боже да почнем да произвеждаме роботи, автономно задвижащи се апарати и така нататък, и така нататък. Неща, които са вече още по-нагоре, в момента са топ на високата индустрия. Добре, благодаря ти за разговора, който проведохме.